Готово! Карахме ли ви тук? Даже магията ни една от трите проработи и няма я, изчезна. Сега те двете останаха, може да си правим с вас каквото искаме. Нека първо да им помогнем по една магия, за да спят и да не се събуждат, а ние през това време ще ходим да подишаме малко въздух. Съгласна ли си? Да. Ха-ха-ха! Давай да ги капим. Готово, магията тук е проработила и там, нали? Ха-ха-ха! Нека да ходим малко да дишаме въздух. Хо-хо-хо! Казах ли ти? Сега ще проработи магията ни. Хо-хо-хо! Да, но нещо, причувствието ми казва, че трябва да отидем да се върнем, защото могат да избягат. Ха-ха-ха! Ти добре ли си? Как се избягат? Невъзможно е! Ха-ха-ха! Нека да се върнем. Оф, добре, нека се върнем. Ха-ха-ха, те забудиха и бягат! Какво става? Ти си много нагла и подла! Ама как да не ти викам, добре, не ми викай! Не ме послуша. Ма чакай, що се караме? Да, прав. Хайде да ги хванем. Ма ти луда ли си? Как така ще стане? Трябва да ги проследим по листата. Или трябва да направим друга магия, за да ги хванем, ек тия идианци. Трябва да успеем. Съюзаваме ли се? Да. Айде.